Сиана, какво мисли баща ти за еротичните ти снимки в известно мъжко списание? Не съм говорила с него на тази тема. А той знае ли за тях, за тези? Предполагам, че знае. А той не е повдигал темата никога? Нито той, нито аз. А за снимките съжаляваш ли, че ги направи тогава? И за това също съжалявам. А защо? Защо съжаляваш? Защото те не са ли ти помогнали по някакъв начин? Повече внимание, повече интерес, някаква реализация? Не. Аз... Общо за след като се снимах и се покрих, не исках никой да разбира, че съм се снимала. Окей, стойле! Чех се хойка. Покрих се. Здрасти. Здравей. Радвам се да те видя. Благодаря, аз тъп се радвам да те видя. Много добре изглеждаш. Благодаря. Аз как... Виж колко там стана тъпо, това очакваше да каже благодаря и ти. И тя нищо не казва, гледай, той сега сега ще каже, а аз как ми ще изглеждам. Гледай, без да го гледам. Много добре изглеждаш. Благодаря. Аз как изглеждам? Сладки свалки, гледал ли си го? Какво? Сладки свалки? Какви свалки, бе, брат? Сладки свалки? Аз пък свалки чета, бе, брат. Ясно. Добре ме е на мен, е. Не дей, много е кринч. Какво става, бе, брат? Ти си тъпоти, бе, брат. Нямам толкова сила. Може да... Това ли е нещо, което трябва да търсим? Това изглежда е бати тъпото, бе, брат. Сезон 2. Да те погледам малко. Много добра фигура. Благодаря. Да не си бъдел. Ми, не точно. Какво занимаваш ти? Ами, все още съм ученичка. Значи снижа. Да. На модел. Николета Лозанова е моя идол. Просто ежедневието е различно. Искала да стана модел, брата. Тегаво. Разнообразно, забавно. Искам да стана известна. Какво момче искаш да срещнеш днес? Ми да е готин, забавен и да има хубаво тяло. Да е готин, да е забавен и да има хубаво тяло. Еми? Малко повърхностно. Идеалният мъж... Корът на Таша е да реш ли кожения термос? Е... Тая вече е на 40, братле, да. Моля да видим как изглежда сега, брат. Как се казва тая? Има ли някой инстаграма да го гледаме? Маринела, има ли и някой инстаграма? Добре изглеждаш. Леле, ти защо не хочеш? Маринела, това е Маршал. Защо не Чакай, това не е ли това Ванко Пъмпен Ръм, бе, брат? Тренира, поддържа форма и интелигентен. Къде си ме търсяр? О, какво става, играч? Нямаш никакво търпение ли? Леле, колко добре изглеждаш. Ти защо не ходиш на физическо? Не толкова добре, колкото теб. Ти си пенкалил с физическото, мисля. Да, трябва да наблягаш и на другите предмети в училище. Не ви бяха интересни. Окей. Треньор съм, полег. То няма нищо общо в момента, бе, брат. Не, че няма, да има общо, ама е доста по-пораснала в момента, отколкото на това, брат. Чакай, не това. Атлетика и по фитнес, разработвам си. Jumpscare, вика. Концепция, която се казва Pump Iron. Пак е гадна, бе. Ви сте много долни, бе. Аре, брат, давай да гледаме. Аз ще завържа твоите очи, за да не виждате. Мечка, страх, мен не страх. Браво! И как ми вързаха очите, през цялото време си мислех дано да е някаква готина мацка, при която отивам и да мога да стане купона, докато си говорим и докато ни зададат въпросите. Ето ги двамата. Ванко и Маринела, които ще направят своята първа среща пред всички нас. И естествено, както повелява традицията в сладки свалки, я ще започна с олимпийски шампон между двамата. Виж го това, виж го какво прави, брат. Ох,
Хали, моля! А той е на 28 години, тук е ли? На колко години? Яйкърс! Да. Беше като една истински страстна целувка между двама братовчеди. Да, на мен беше за първи път. Ти затова ли не посмя с език? Да. Окей, сега ще играем на една игра, която ще ви помогне двамата да се поопознаете малко повече и да се поотпуснете. Ванко, виждате, че ти си много притеснен, така че да, моля те спокойно, всичко е наред. Тази игра ще ви помогне да се опознаете. Тя се казва Истината или се събличаш. Аз ви задавам въпроси, вие решавате дали да отговорите искрено или не, което води до събличането на една дреха. Така че бъдете искрени, освен ако не искате да останете голи. Днес можеш да срещнеш любовта на живота си. Ми, не. Свале! Няма да лъжиш, ей! Добре, защо смяташ, че пък не може да се случи това нещо? Защото съм още много малка от любовта на живота ми, но не се знае всъщност. Това е лъжа, нали? Тя е лъжа. Не се знае всъщност. Ванко, същия въпрос към теб. Ти какво мислиш? Да, влюбих се. Ама, кога ти помогна? Оле, давай, това е канал на V-Box в YouTube, братле. Imagine. Се влюбиш, като чу гласа или устните и като се допряха до твоите. Като се допряха устните до моите. Усетих, че пеперовите се раздвижиха. Това е много тъпо, бе, брат. Е, бати скуката, кой ма накара да го гледам това да го банна, бе, брат? Веднъж седмично. Вие на какви наркотици сте, бе, брат? Ти ми изглеждаш като човек, който току-що е злъжа, защото според мен чистиш веднъж месечно и то само не ставате... Какво справиш? Обувките ли сваля? Не, дрех. А, дрех. Дрех, а, така. Бе, това е много скучно. Дайте нещо друго, имах връзка. Осмото да пусна. Истински секс бог се чу. О, и това ще е добро, да. Това е сладки свалки, при мен е... Участва в Miss Playmate. Аз го смятам за моя грешка. Не се гордея с това нещо. Я, някой знае ли инстаграма на това момиче да видим как, как изглежда сега? Някой знае ли инстаграма? Да видим какво представлява в момента. Смятам за моя грешка. Не се гордея с това нещо. Моята страст са танците, с това се и занимавам. Имам денс шоу. Иначе съм завършила инженерен дизайн в Лес Техническия университет. Снимала съм се, да, в доста български видеоклипове и не само, и в чуждестранни. Всъщност първият хит, в който снимах, беше Дим да ме няма на графа Боба и печенката. Маля, братле, Дим да ме няма, печенки, меченки. Знаете ли, че братовчет ми е бил в една такова група по битбокс, брат, с печенката, брат? Ви... Всъщност няма как да го знаете това реално. Е, това ми е. Това е първия ми братовчет Иваняза. Чай. Не е това. Не е това, чакайте. О, то вече е лост. То май в V-Box, ако напишеш, ще излезе. Да битбокса в България е това, знаете ли го, брат? Това е толкова old school, брат. Къде ще бориш апарата? Ще има болгар с апарата. Е, не бе, нали там е. Ей, това е братовчет ми преди 11 години, брат. Ля, напред, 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 напред. Ей, ще го направим. Напред, напред. Вече не бъде. Имаха група преди. Братовчет ми имаха група Beat for Fun. Ей, това са... Бяха стигнали до семифиналите на България Търс Талант, брат. Братовчет ми, представяте ли си?
При теб какво се обърха? Това коя година е? 2015-та. Тук бях още задръстеняк, ама две години по-късно станах първия ми медал по Muay Thai взех. Ако това важи. Е, тук имат музичка даже, имат песен. Добър ден, ученици! Добър ден! А сега минутка за класика. Бате, това е толкова старо, брат. Ей, бре, братчера. Не знам кой от вас ги е чувал тя работи, то това 2010-та в повечето не сте били родени сигурно даже. Бат, това е толкова отскол, брат. Леле, леле. Това е разликата, брат. Unlucky за тебе, братан. А какъв мъж очакваш да видиш всъщност? Нямам никакви предупреждения. Надявам се да е секси. Стиле! Здрасти, приятелю! Здрасти. Как си, амиго? Супер съм. Поста, брат. То се на 50 години удява, брат. 39 години, той е буквално на 50 години в момента, брат. Защо си отказа? Преместих се в София да живея с жена ми, момчета и... Реално, като вече си фани жена и... GG е положението. Какво момиче очакваш да срещнеш? Очаквам атрактивна дама, която да ме накара да се усмихна още повече. Секс бог байдал е, наистина. Охо. Receding hairline and shit, брат. Моя живот премина доста по... Имам проблем, може да спърсе, да. Сега, че вълната ми е корона различна, али сериозна, отговорна. Така с идеята за наистина нещо пълноценно, нещо смислено. Върни се с гръб към мен, имай ми доверие. Знам, че може би е сложно в началото, но повярвай ми, всичко завършва с хепи енд. А визуално, примерно, какво момиче искаш да срещнеш? Нека да имаме някаква кореспонденция в ръста. Сега ще вкараме в един по-различен филм. Добре. Имай ми доверие, да, крачи смело, препятствия, ако има. Така, сега... Да, нямам ти пълно доверие. Надясно, леко, внимай само да се... Да, е така, вече по-стабилно надясно. Нищо не ги... Идеално! Понеже в сладки свалки не обичаме... Мале, това има 855 000 гледания, братле. Пълме, ще първа среща ще започне така доста експлозивно. Я се изправете, мили млади хора. А така, хоп. И, дето се вика... Горчиво! Демек, трябва да се целунете. Айде, аз съм мъжен. Първата ни целувка беше хубава. За да помогнем да разчупим обстановката между двама ви, съответно, пък и да се поопознаете малко. Че истината или се събличаш. Правилата са абсолютно елементарни. Аз ви задавам въпрос, а вие избирате дали да отговорите на тях. А, естествено може да не отговорите, обаче... Обаче, в пак канала чуете как се чуе една музичка така. Ще трябва да свалите някоя дреха. Започваме! Първият въпрос е към Сияна. Сияна, знаеш ли как се готви мусака? Ми знам как се готви, но не готви. Като знаеш, може и ми кажеш, че и аз не готви, аз пък кептен за. Запържваш кармата с малко лук, може морковчета, после прибавяш към наситно нарязаните картофки, малко подправки и също така заливка по избор. А ти знаеш ли, Стоиле, как се готви мусака? А? Не, не знаех до този момент. Тебе важно ли е дамата, с която си приемал или приятелка, или гадже, да може да готви? Не важно, но не е най-важното. Добре. Стоиле! Братле, ти вярваш ли в вечната любов? Стана ми топло вече. Стана ти топло? Ми,
Давай. Нали? Давай. Това означава не, не вярваш. Такова условието. Не иска да отговаря човек. Добре. Аз да. Ти си доволна, да. Сияна, има ли размерът значение? Има, разбира се, че има. А какъв е за теб перфектният размер? Чакай, аз ще ти кажа колко е това. Стой. Е, момчета! I'm chill, bro. Стой. Обаче от нокът до нокът или от... От нокът до нокът. От нокът до нокът. Това с 22 см. Стига бе, толкова ли са? Това много това бе, чакай. Много е това, не може да са 22. Са. Стои ли? Колко често си правил секс през последните 6 месеца? Чакай са, месец е 4 седмици. Да. Един път около. На ден? Колко е това? 30... 680 пъти ли бе, човек? Ми там е някакъв. Как 180 пъти? Добре, окей, okay, Сияна. Колко най... Stop the cow! Stop the cow! Най-дълго си следила твое бивше гадже, за да разбереш дали ти изневерява или не. Най-дълго. Да. Почти през цялото време. Почти през цялото време. Добре, а има ли си връзка, в която не са ти изневерявали? Мисля, че не съм имала, не знам. А стои ли ти изневеряваш ли по принцип, когато си връзка? Никога не съм изневерявал. Какво ме карате да гледам, брат? В смисъл, защо ме вкарахте в този филм, не мога да разбера. Аз... Сам се набих аз това автогол, между другото. Когато съм била връзка. А, никога не съм изневерявал, абсолютно категорично го казвам. Както искате го приемай. И сега я бих стиснал ръката. Не, това е въпрос. Но то съм олели куршум, брат, гледай. Че ни избори. Ама това не е интервю за работа, да си стискате ръцете. Тук сме дошли на друга работа. По-скоро, нали, да си биеме шутове. Друго ще си стиска. Окей, към Стоил. Имал ли си връзка... Ние сме скучни явно. Стоил, имал ли си връзка с по-възрастна от теб жена, която те използвала само за секс? Имал съм, да. Само за секс? Да. Сериозно? Да. Добре, от една страна. С колко възрастна жена си бил? Преди това, че ми стана още по-топло. Аха. Трябва да се обличам ли? Ми трябва, да. Много добре тръгнаха нещата при тебе. Стои... Чакай, той ни е ли банабол, брат? Е, hold up. Ще ме банат, брат. Някой гледал ли го е това друг на стрим? Еми, какво да направя? Искрен съм. Към Сияна, правила ли си секс на работното си място? Не, значи на работното си място имам хигиена на работата аз. Моля, моля! Сияна, Делфина ми е полудя и почва само да се блъска в спокойно ме. Ще трябва да... Делфина е човек, който определя правилата в тази игра. Не знам дали те запознах. Ами аз имам една дреха. Брат, ще на банната е, брат. Да, свали, няма как. Ама аз бях искрена. Ми... Не си честен. Делфина, каквото каже. Окей. Okay. Къде то, Делфина? Последният въпрос е към Стоил. Стоиле, мастурбирал ли си някога на работното си място? Да. До този въпрос беше много важно да отговориш искрено, защото ти само по бело и много рано щяхме да разкажем. И аз съм мастурбирал на работното си място. Крием всичко. Този, който отговори на повече въпроси искрено от вас двамата, ще получи правото да види кой седи срещу него. Делфина сега ще се включи в действие. Делфина в момента се колебае сериозно. Сияна, това не си ти, стои ли? Ти получаваш привилегията, братле, да видиш кой седи срещу теб. Така, готов? Готов, да. Винаги готов. Маре, много съм те стейнал. 3, 2, 1. Хоп! Вау! Опс. No comment. Опс. No comment. Опс. Ууу! Смисъл, положителният смисъл. Вау! Малко ми трябва време тук да асимилирам нещата. Срещу себе си видях първо доста добре поддържан човек, който съответно говори за поддържан вътрешно човек. Много добре. Благодаря за което. Оправдаха ли се очакванията ти? Напълно. Може би се надскочиха? Надскочиха се оправдано. Аз имах гигачат джолайн. Сега, ти явно ставаш с празни ръце, бейби! Верно, между другото има гигачат джолайн, бе, брат. Сега ще получиш една специална привилегия. Да, Стоил може да те гледа. Ти няма да можеш да го видиш. Поне не за сега. Но, за сметка на това,
имаш правото с един слънцезащитен крем да го намажеш. Така, можеш да се изправиш. Окей. Okay. Така. Още малко. Така. Добре. Ами не си гълташ корема. Не. Мога да го изпъча. Дай надолу малко, ако искаш. Футболист ли си бил? Не. Да сте здрави крака. Благодаря. Разбрах, че е доста добре оформен и че има много здрави крака. Второто, което много ми допада. Вау. Сега страстите те първо ще се нажежават, защото това е истината или отпиваш. Задавам ви въпрос, вие решавате да отговорите искрено ли въобще дали да отговаряте, а ако не ме изкефи отговора сметна, че ме мамите нещо, или пък пасувате, пиете шот. Сега на кое е най-романтичното нещо, което мъж е правил за теб? Мъжете в моя живот не са били особено романтични. Най-романтичното нещо е било да ме чака с салата и вино вкъщи. Боги, Сиана. Представяш си, брат. Дъртия братле, в тях седнала е така, брат. Изваряме крема сиренето, братле. Чаша вино, една салатка. Але, малце, ако направи, няма да чакам цял ден тук. Ева така, ще направя съм една салата. Винце съм сипал тук, домашно. Айде, какво да те чакам цял ден, помога вече ще ходиш ти. Ей, така се го представям, брат. Имаме отговора ти за искрен Стоиле. Правил ли си секс в кой? Виж какво пише това. Това ще умре докато я ебе. Не мога. Участват представители и на двата пола. Групов секс. Правил съм да. Най-дръст история 8 човек. Наведнъж. Какво каза? Hold up. Wait a minute, brother. Какво каза? Колко човека? Правил съм да. Най-дръст история 8 човека. Stop the cap! Наведнъж е добре. Много по секс. А това с 8 човека не сте били мъже, нали? Не. Не сте били. По-скоро беше една жена и другото бяха мъже. Сериозно? Да. Ти чуеш какво се случва тук? Каска или? Не чуеш, защото... Нали? Искаш да чуеш? Чая, че косата ми е гъга. Да не съм само аз, де. Да не съм само аз, просто да чуеш. Наведнъж е добре. Много по секс. А това с 8 човека не сте били мъже, нали? Не. Не сте били. По-скоро беше една жена и другото бяха мъже. Сериозно? Да. Чу, нали? В смисъл, чу за какво става въпрос? You heard? Допада ми. Сега направила ли си с повече от един човек едновременно? Искам... Малко съм жадна. Шорче. We know that. Знаем отговора. Няма какво. Даже не е нужда да кажа. Просто нека си пине, ние така или иначе знаем отговора. Буквално нищо, nothing available was lost. Ма и на мен беше интересно. Ма то отговора се подразбира, да ти кажа. И въпреки това с два мъже или две жени? Или с мъж и жена? Това е работа. Добре. Стоиле, правил ли си Golden Shower? Ей, брат! 8 мъже, една жена. Е била жената.
Майки тъпаците сте, брат. Правил съм. Правил си, ама ти си бил така на валяния или ти си... И в двете роли съм бил. И в двете роли? Да. Ако е така... Чай, какво? Правил, не чух! Стояне, правил ли си Golden Shower? Правил съм. Правил си, ама ти си бил така на валяния или ти си... И в двете роли съм бил. И в двете роли? Да. Бре, трябва да асимилирам малко нещата. Трябва малко... Трябва би капка вода. Ако е такива, ще повече. Зависи от жената. Различно. Някой път ми харесва повече аз, някой път тя. А, ти редовно си! Сияна, ти някога... Случва ли ти си да попаднеш такава ситуация? Ами... До сега не съм попадала, но сме обсъждали такива теми. Били... Пробва? Ами, може би да, зависи от партньора. Може би ще има какво да науча от него. Сияна! Примерно може да научиш как да ти пика отгоре. Да, аз знам. Колко пъти си правила най-много секс за 24 часа? Ми не си спомням сега, значи за 24 часа не съм... Не... Добре, колко с пъти... почивки? Да, с почивки. Е, разбира се, да. Еми да, с почивки ми си умирам там колко? 7-8. 7-8? Да. Не е толкова много. Стои ли ти? Нормално. Аз ще пия. Ти ще пиеш. Ама ще се напия. Ама как ще пи на такъв въпрос, е, брат? Това е буквално... Това е буквално въпрос, който... Братле, за пикнята отговоря, ама за това няма да отговоря. О, ало? Ко стана ме луд? Къде? Какво се случва тук? Ебавате ли с мене в момента? Какво става, бе, брат? Ей се веднага. Давай. Чая малко само. Чаяйте малко само. Как може да оправим камерата? Абе, добре е така камерата сета. Next на 4 глътки. Е, това е. Шот на 4 глътки. Това само с пиво може да направи човек, който не пие алкохол. Така вече ще стана още по-искрен. Добре, Сияна. Ти търпява ли си някога физически или и психически тормоз в името на любовта? Да. На последната ми връзка. Как те тормозваше той? Физически, психически? Я пини по-добре. Защото не искам да слушам аз. Ема не искаме да разберем. Не искаме да разберем. Дай ми да се пина. Айде, дай ми хипо момент. Това е малко по-различно и... Аз съм против абсолютно всякакъв тип агресии. И аз съм против насилието във всякаква форма. А добре, защо си го търпяла тогава? Ми не знам, той просто не ме пускаше си трудно. И ми вкарваше такива психоатаки. Заплашвал те по някакъв да. Начин, че ако си тръгнеш, физически ще те нарани. Така. Да, не ме пускаше да си тръгна също така. Столе, с колко жени си правил секс и на колко си казвал обичам те? Пак водчица. Ай, койка! Еми пак водчица, е така, за отскок. На колко мъже си казвал обичам те? Ехехе, какво е ти, бе? Какво е, с какво става, бе, брат? Пикат хората, бе, брат? На колко мъже си... Какво се случва, бе? Тоз го близва, брат, лей са насра, бе, брат? Ало? Си казвал обичам те. На трима. На трима? Да. Ми пожелавам ти да намериш четвъртия и да се задържат нещата по-дълго. Сияна, какво мисли баща ти за еротичните ти снимки в известно мъжко списание? Не съм говорила с него на тази тема. А той знае ли за тях, за тези? Предполагам, че знае. А той не е повдигал темата никога? Нито той, нито аз. А за снимките съжаляваш ли, че ги направи тогава? И за това също съжалявам. А защо? Защо съжаляваш? Защото те не са ли ти помогнали по някакъв начин? Повече внимание, повече интерес, някаква реализация? Не. Аз... Общо за след като се снимах и се покрих, не исках никой да разбира, че съм се снимал. Окей, чух ти ли койка? Покрих са. Срамувал ли си се от себе си пред майка си и ако да, за какво? Ей! Ти, нали? Ти добре, че не трябваше да се събичаш за... Научихме достатъчно. Вие също... Ма той не пие, бе, брат. То това е вода, бе, човек. Това е газирана вода. Дед го пие, бе, брат. Кристия мехурчета вътре, бе, брат. Виж, той пи газирана вода, лоше, бе. Ало! Научихме достатъчно. Вие също...
По-скоро научихте достатъчно за интимния си живот един на друг и мисля, виж, че... Виж, те даже не са скрили бутилката, брат. Той е налял, е така водичка, брат. Е така. Време да свалим и превръзката на Сияна. Край на скритите покрити работи. Време да видиш кой стои срещу теб. Здрасти. Здравей. Радвам се да те ви... Ще те изпапкам, бебче. Вау! Здрасти. Здравей. Радвам се да те видя. Благодаря, аз така се радвам да те видя. Много добре излежеш. Благодаря. Аз как... виж колкото он стана тъпо, това очакваше да каже благодаря и ти. И тя нищо не казва. Гледай, той сега сега ще каже, а аз как ми ще изглеждам. Гледай, без да го гледам. Много добре излежеш. Благодаря. Аз как излежда? Имаш много красиви очи. Благодаря. Видях много красиви очи. И така хубаво тяло. Сериозен поглед. И ми хареса. Сериозен поглед, братле. Сериозен. Гуфи губър, братле. Поглед и ми хареса. Настъпи моментът, в който ще практикуваме йога. Това са карти с различни пози. Няма да ви показвам сега, всеки един от вас ще има право да си изтегли собственоръчно, като ще трябва да повтори позата! Сияна, да си избереш една от картите. Така. Отпуснете тялото, устата отворена, езикът изплезен! Дишайте бавно и дълбоко през носа. Сияна, това ще е супер забавно. Ами не мога, това наистина ще е забавно. Изплези, диши. Учите нагоре са много вирни. Да. И сега, като лъв, яйкс, брат, яйкс. Играта с йога картите ми се стори доста забавна. Стои ли твой ред, брат? Сега на мен ще ми се падна женска. Как да го направя? Е, та да. Виж, на момичето, братле, на момичето, братле, дава най-гадната, най-первезната поза да я унижава там, братле, как са плези нагоре, брат, все едно и са точат, брат. А на лошия, братле, какво му дават? I'm chill, bro. Full zen mode, брат. I'm chilling in the monk, in the monks, bro. With the monks. В Япония, братле, отишъл горе при монковете, брат, в храма да чува малко. Zen mode. Ще поза. Вие си помагате, вдъхвате... Е, добър ангъл, да. Тоя ангъл ми беше много нужен, да. Сега потича някакъв енергомет между вас. Стабилен мъж. Точно такъв, какъвто търси. Та си има целулит. Ама пич, всяка... Михов, на колко години си е? Всяка жена има целулит, бе. Ти... на някакви наркотици ли си? Просто трябва да си фанеш палците на краката. Добре, ма от вътрешната страна. И като бебенце да се... Капа да има. Добре, брате. Добре. Да, майка ти няма. Сори, извиня. Моя грешка. Не исках. Аз съм щастливо бебе. Точно така. Просто изтърси ми са, брат, разбираш ли? Иди, гу-гу-гу-гу. Как е гу-гу? Понеже все пак по-пластичен от вас двама ви. Очевидно е Сияна. Сияна, ти се занимаваш с турк. Можеш ли да ни покажеш все пак с тази красива извивка отзад? Как точно се случват тия работи? Аз също съм искал много да турквам, ама не знам точно какво правя. Можеш ли ни покажеш? Аз също съм искал да турквам. Аз също съм искал да турквам, вика. Лоши е. Да, мога да направя. Верно, покажи нещо. Аз разбира се, че мога. Е, да, то беше риторичен въпрос. Много си добра. Сигурно и първото нещо, което ми излиза на ум, изниква на ум след като видях това нещо. Стои ли ти, брат, дали може по някакъв начин да разтресеш тази задница? А? Е, не е зле! Хареса ли ти това, което видя? Ами има върху какво да работим с Стоил.
Но да, харесва. Това ми харесва, има върху какво да работи ме стоил. А не има върху какво да работи стоил. Дойде финалната част от днешния епизод, в която ще разберем дали Стоил и Сияна са си паснали, харесали са се и... Е, бабката на страна пича за годините си изглежда доста корав, брат, няма да вължа. 39 години, братле, да изглеждаш така. Аз със сигурност няма да изглеждам така на 39 години, мога ви обеща. Има забележки един към друг, са си скефили и какво от това? В смисъл, риба много в морето. Пред вас има една дъска, над която има думите хумор, интелект, красота, секс апил. От 1 до 10 слагате срещу всяка една от тези думи, вашия рейтинг за съответно вашия партньор и... Накрая имаме едно изречение. Били го целунала, били я целунал. С да или с... Ама аз къде казах, че изглеждам така бе, умствено изостанали инвалиди такива? Сега кога? Кога казах, че сега изглеждам така? Умствено изостанали дебили такива? Имаме едно изречение. Били го целунала, били я целунал. С да или с не? Оставям ви да си решите. Тук какво е оценяват са? Интелект? Интелект ти е сложил 10, братле. Представи си момичето пред тебе да е ходила да участва в Playmate, братле. Да си... Аре, там, да правя каквото я правя, брат, и да я дадеш интелект 10, брат. Това, братле, се едно, мене да ме оцениш, да ме скорзнеш, братле, тяло 10, брат. Същото е. Не мога, брат, не мога. Видях, молеже, че и Сияна приключи. Така, я да ви я стоил. Аха, чудесно, добре, отговорил си, написала си и ти. Ами, какво да ви кажа? Искате ли да разберете, да видите дъската на другия? Да. Искаме. Ами, айде, разберете си местата, погледнете нещата. Но последния въпрос е едно голямо да. Не, едно голямо да, Стоиле. Я да видим сега, Сияна, какво мисли за теб. Би ли го целунала? И да, но не в ефир. Виж го обаче, това, братле, като викинг някакъв, брат. Виж какъв белек има тук, се едно го отраскал някакъв тигър, брат. Е, бати алфата, брат. Дано не в ефир. А, е, това вече е интересно. Дано не в ефир. Тук имаме широко... Някакъв написа, братле, той има по-големи цици от нея. Ти бъд ли се, брат? Отворена врата и три прозореца, ама нали ние нищо няма да разберем, деца вика. Така ли сега се получава? Да. Добре, застанете един до друг, все пак, и финално решете какво правите. Ей, аз го харесвам. Той направо си я прибира вкъщи, брат. И благодаря много за това, че допринасяхте за моето щастие. Аз съм без думи, казах го в началото още. Харесвам и много. Охо, няма какво да стане, брат. Той направо влиза лошия, брат. Направо си я вкарва, брат. Той пък беше истински мъж и взе това, което искаше. Взе това, което искаше. Йоу. Още сега ще си размениме телефоните, разбира се. Ще се видиме, възможно най-... Телефон мейкинг, екшенджинг. Скоро. Ще има и втори, трета целувка, надявам си повече целувки. Това е, което аз мога да кажа. Някой има ли инстаграма на тия хора, да видим дали са сега заедно или са били заедно? Дайте някакъв инстаграм, няма ли, брат? Сияна, братле. Я да потърсим Сияна. Чайте само да не излезе тук Pornhub, брат. Това е 2018, това е 2017. Няма. Няма филм. Той е лошия, братле. Е минал за бройка, брат, и се е чупил като пълен пич. Охо! Явиш ти. Hit and run е положението, да. Hit and run.